В момента централният офис е позициониран в Сейнт Луис, Мисури, като компанията в момента наброява 8000 служители. През годините компанията е печелила множество награди като технологични иноватори и най-добри в индустрията за окабеляване и комуникационни технологии. Ключовите сектори, в които Белден оперира, това са решения за индустриална автоматизация и мрежова сигурност, решения за умни сгради и решения за широколентов достъп и 5G, като основен и ключов сектор за тях това е индустриалната автоматизация. Така да се върнем на Macmon Secure. През годините Macmon Secure са придобили партньорства с един от най-големите производители на решения за информационна сигурност, като лесно се интегрират с решения за Endpoint Security, Firewall, CM системи и много други, добавяйки допълнителен слой на защита. Клиентската база на Macmon Secure е изключително разнородна, включвайки банки, компании от автомобилната индустрия, държавна администрация, авиокомпании, образователни институции и много други. Част от клиентите им са Volkswagen Group, AEB, Volksbank, Lufthansa, общината в Баден-Баден и много други. Защо да използваме обаче Network Access Control? Въпросите, на които трябва да си отговорим, са следните. Имаме ли неизвестни устройства в мрежата? Кой в момента използва нашата мрежа? Колко дълго трябва да изолираме дадено устройство? Знаем ли кои устройства в момента са свързани към нашата мрежа? Кой има власт над мрежата ни? Другия въпрос, на който трябва да си отговорим, може ли Network Access Control да ни помогне за достигане на съответствие с европейските регулации като NIS2 и GDPR? Macmon NAC може да осигури подкрепа в много области, свързани с необходимите мерки за управление на риска. Като инструмент за контрол на достъпа, извинявам се, с достъпа до мрежата, правата за достъп могат да бъдат дефинирани както за персонала, така и за устройствата. Само удостоверени устройства могат да достъпват мрежата, което гарантира сигурна комуникация. Всички свързани устройства в мрежата могат да бъдат идентифицирани с помощта на функциите за докладване, като тази информация може да бъде използвана за анализ на риск. Мониторингът на мрежата прави важните за сигурността събития видими и ги записва в локалната база данни за период от 90 дни, като решението дава възможност събитията да могат да бъдат запазвани за неограничен период на съхранение посредством Macmon NAC PassViewer. Което пък от своя страна дава възможност инциденти да могат да бъдат разследвани ретроспективно за произволен период от време. С помощта на Macmon NAC Compliance могат да бъдат налагани политики за сигурност в мрежата, като например клиентите и устройствата да получават само разрешения за необходимите мрежови области. Macmon NAC VLAN Manager позволява сегментиране на фирмената мрежа, а комуникацията на тези сегменти може да бъде предотвратена от други части на мрежата по контролиран начин, ако е необходимо. Това гарантира, че операциите могат да се поддържат дори по време на масивна атака по мрежата. Сега да разгледаме и функционалността на Macmon NAC. Той се предлага в два бъндъла, като единият е Network бъндъл, а другият е Premium бъндъл. Съответно и предлага няколко допълнителни аддона. Да ги разгледаме по-отделно. Относно топологията, Macmon NAC дава естетична и автоматизирана визуализация на мрежовата топология, позволява пълна видимост на мрежата, както и ефективно и ефикасно докладване за одити. Следващата функционалност е разширената сигурност. В какво се изразява тя? Информацията за операционната система, името на домейна и името на устройството на крайната точка се събира, за да се идентифицира ясно устройството, като тази информация се използва за откриване, отблъскване и локализиране на атаки от всякакъв вид. Относно контрола на достъпа до мрежата, Macmon NAC предоставя изчерпателен преглед на всички свързани, познати и неизвестни устройства, управление на активи и устройства в реално време, както и автоматизирана обработка и отговор на мрежови събития. С VLAN Manager Macmon NAC разполага с ефикасни и ефективни инструменти за лесно внедряване и работа на динамични и статични VLAN концепции.
VLAN Manager предоставя функция за намаляване на времето, необходимо за сигурно сегментиране и управление на мрежата. 802.1 стандарта пък позволява удостоверяване с помощта на интегриран радиус сървър на MacMon въз основа на заобикаляне на MAC адрес, идентификационни данни или сертификати. Също така предоставя смесен режим чрез интеграция с съществуващи хранилища за самоличност. Услугите за гости или така наречените guest сервиси дават интелигентно и динамично управление на външни устройства чрез гранулирана тикетинг система за осигуряване на защитен и временен мрежов достъп по LAN или Wi-Fi. Как MacMon подпомага съответствието? Използвайки уникалната и мощна позиция на MacMon в мрежата, може да бъдат повишени сигурността на устройствата и съответствието чрез множество възможни интеграции с third-party продукти и решения за автоматизиране на процеса по обработка на събития, което пък подпомага процесите за достигане на съответствие с различни регулаторни рамки. С PassViewer може да бъде проследена историята на събитията и устройствата, която може да допринесе за криминалистичен анализ на инциденти, свързани с сигурността, но може също така да предостави обща информация, необходима за одити и сертифициране. Възможни са функции за управление на мрежата, като четене и предоставяне на серийните номера на мрежовите устройства за импортиране или синхронизиране с съществуващи CMDB-та или системи за управление на активи. Това става посредством използването на SwitchViewer. Също така MacMon позволява мащабируемост, като дава максимална надеждност чрез гъвкави опции за висока наличност на локални или разпределени информационни ресурси и инфраструктури, включително позволява централно управление и отчитане. Така MacMon NAC предлага не само най-добрата защита срещу неавторизиран достъп до мрежата, но също така може и да се интегрира безпроблемно с други продукти за сигурност. Активните устройства в мрежата попадат в една от четирите категории: управление на активи, съответствие, хранилища за идентичности и инфраструктура. Нека да ги разгледаме по-отделно. От гледна точка на съответствието, при проверка на крайните точки в мрежата, съществуващото решение за сигурност може да открие аномалия, която не отговаря на стандартите за сигурност, тъй като е заразена с одобрен софтуер или част от ботнет или нещо друго. След това системата предава съобщение, което включва идентичността на крайната точка, причината и новия статус на съответствие към MacMon NAC. В същото време други системи също могат да бъдат уведомени за актуализацията на състоянието. От гледна точка на инфраструктурата, MacMon NAC разкрива крайните точки в мрежата изключително бързо, като чете данните от устройства в мрежовата инфраструктура или като ги получава от други платформи. Благодарение на активния диалог с производителите на тези инфраструктурни устройства, може да се гарантира, че тези данни са надежно и правилно обработени и показани в MacMon Network Access Control. При управлението на активи, двупосочният интерфейс към решението за управление на активи, като CMDB, бази данни с инвентар, платформи за управление на клиенти и други системи, MacMon позволява автоматично синхронизиране на информацията за мрежата и крайната точка. В зависимост от подхода, продуктът на трета страна или MacMon Network Access Control може да бъде основната система. Функцията за управление на инвентара в реално време на MacMon обикновено първо научава за нововъведените системи и след това споделя тази информация към други системи. Съществуващите хранилища на идентичности в мрежата, като например решението за управление на мобилни устройства, активната директория LDAP услуги, SAML, радиосървъри или други системи, могат да бъдат използвани от MacMon NAC за проверка на автентикацията на крайните точки. От друга страна, индивидуално потвърдените системи и идентичности, заедно с текущия статус, могат да бъдат публикувани в системите на трети страни, като такива могат да бъдат, например, защитни стени или всякакви други системи за сигурност. Какво е новото във версия 6.0 на MacMon Network Access Control? На първо място, обновената страница за вход. Новата страница за вход предлага много предимства, базирана на React,
Това е съвременна, сигурна и мощна технология, която прави създаването на потребителски интерфейси по-ефективно и гъвкаво чрез опростяване на използването на компоненти и придава по-голяма интерактивност. Страниците се зареждат доста по-бързо от преди. Ако за влизане се използва доставчик за SML ID, се появява бутон за Single Sign-On. Ако пък има проблем с този доставчик, потребителят може да извърши нормално удостоверяване на същата страница, без да се използва доставчикът на SML. Настройката Label в графичния интерфейс се показва на страницата за вход, за да се покаже коя система искате да достъпите. Ако NAC Engine все още не е наличен поради рестартиране, например след актуализация или при нормално стартиране, на екрана се показва стандартен екран за вписване. Екранът за вход може да показва опционална информация, като например информация отнасяща се към дадена регулация или пък GDPR. Следваща е информацията за потребителя. В допълнение към информацията за сесията са добавени и нови функции по отношение на потребителя и това от своя страна дава по-добър user experience. Може да се отиде и директно в настройките на потребителския профил, като бутона за излизане също може да бъде намерен тук, което прави работата доста по-интуитивна. Контекстната помощ се показва до заглавието на страницата, за да стане по-ясно, че се отнася за показаната страница. Цветът на символа за помощ вече зависи от фона на страницата. Той трябва да се откорява от фона и заглавието на страницата, но в същото време да следва стиловата линия на потребителския интерфейс и да създава последователно изображение. Другата промяна е при известията. Новото поле за уведомяване на известията показва съобщения с помощта на компонент на лентата с известия, наречен Snackbar. Това гарантира по-интуитивно и сигурно боравене с известията. Всички известия се показват като Snackbar в видимата област на графичния интерфейс през цялото време. В по-предни версии известията можеше да бъдат пренебрегнати при работа с много записи на данни. В новата версия известията се запазват в Notification Tray и по този начин по-лесно може да се борави с тях. Това означава, че съответната информация може да бъде прегледана след това по всяко време, дори ако страницата бъде променена. Другата иновация е в App Shell менюто. Новото App Shell меню и заглавна лента също са внедрени с React. В резултат на това страниците се зареждат по-бързо от преди. На всеки елемент от менюто е дадена икона, която остава дори когато менюто е минимизирано. С минимизираното меню навигация остава възможна дори когато има повече прозорци на екрана и съответно има място за по-важна информация. Като например в таблиците могат да се показват още една до две колони. Добавен и таймер за отписване. Потребителят получава известие 5 минути преди автоматичното излизане, като съобщението се визуализира под формата на модален прозорец. Една от по-големите промени, това е операционната система. С промяната на операционната система на Debian 11, MacMon продължава да осигурява пачове за подобряване на сигурността, като допълнение се поддържа и TLS 1.3 за по-сигурна и бърза връзка и се използват текущи софтуерни пакети, които гарантират по-голяма стабилност и производителност. TLS 1.3 използва протокола за обмен на ключове на Diffie-Hellman, като нов CSN ключ се договаря за всяка връзка, което позволява перфектна и препращаща секретност. TLS е стандарт, с който данните могат да се предават в криптирана форма между автентикирани комуникационни партньори чрез потенциално несигурни IP мрежи, каквато е интернет. В по-късна версия ще бъде предоставени комплекта за разработка на софтуер с множество нови функции, като ще бъде пуснат за всички клиенти и партньори на MacMon. По този начин всеки клиент, партньор или производител ще може да създаде свои сценарии за употреба. Партньорите пък от своя страна по-специално ще могат да внедряват различни продуктови интеграции, да ги предоставят на своите клиенти
по така по-лесен и по-достъпен начин, като по този начин ще създават своя добавена стойност. Първите нови връзки, базирани на SDK2, вече са в процес на разработка. Съществуващите интеграции на решения на трети страни постепенно ще бъдат прехвърлени към SDK. Сега да разгледаме и другото решение на MacMost Secure SDP, което така подпомага за изграждане на Zero Trust архитектура. Знаете, че Home Office вече се превърна в ежедневие и това е новата реалност. Да поговорим обаче малко повече за новите начини на работна среда и начини на работа. В съвремието ни навлезе термина гъвкава работна среда. Като под гъвкава работна среда разбираме такава, която позволява работа по целия свят, от всяко място, по всяко време, независимо дали това е кафене, коворкинг пространство, хотел или сме на плажа. В наши дни служителят може спокойно да избере откъде да работи и да разполага с ресурсите на компанията денонощно. Тук обаче идва и въпроса какво използваме в момента, за да се защитим. Някой ще каже защитна стена, страхотно, но изобщо не помага, когато хората искат да работят навсякъде по света. Също така не помага, когато става въпрос за защитен достъп до облак. Друг пък ще каже VPN. Да, помага при достъп на вътрешните ресурси от всяко място, но е прекалено бинарен. Тук въпросът е да се предоставят само определени ресурси при определени условия, а не цялата мрежа, което изобщо не помага с облачните услуги. Какво обаче би свършил работа? За да отговори на въпроса, MacMon Secure предлага своето решение Secure Defined Perimeter. MacMon SDP е следващото поколение VPN, който позволява на потребителите да работят от всякъде, като първо проверява много подробно средата и след това в зависимост от резултатите регулира достъпа както до облачните услуги, така и до вътрешните ресурси, изключително гъвкаво и динамично, така че достъпът да може да бъде оттеглен или оптимизиран по всяко едно време. MacMon SDP има много прост принцип на работа, който го прави невероятно лесен за използване. С пълна прозрачност агента на MacMon SDP осигурява високо сигурно удостоверяване на контролера на MacMon SDP, за да провери самоличността на потребителя, както и устройството и състоянието на неговата сигурност. Системата може да контролира ресурсите в локалната мрежа, в частния или в публичния облак, като никоя друга. Устройствата или потребителите, които искат да имат достъп, трябва да имат инсталиран MacMon SDP агент, който установява връзката с облачния контролер MacMon SDP контролер. За разлика от класическия VPN, както агентът, така и потребителят се удостоверяват в SDP контролера на MacMon. Той от своя страна се предоставя от MacMon и се хоства в Берлин. Ако агентът и потребителят са валидно и успешно удостоверени в контролера, връзката към SDP Gateway се установява и достъпът до мрежата може да бъде вече предоставен. Gateway обикновено се намира в защитена мрежа на компанията, като предварително може да се зададе до кои диапазони от IP адреси, до кои протоколи е разрешен достъпа на даден потребител. Това от своя страна води до сегментиране на кой потребител е разрешен достъпа, до кои вътрешни ресурси и с кое устройство. В допълнение към самоличността, статусът на сигурност на използването на крайното устройство също се проверява и се включва в решението. SDP позволява изграждането на гъвкави политики, посредством които може да бъде предоставен достъп до чувствителни ресурси в зависимост от нивото на сигурност. Така един тип от MacMon, който са ни дали. MacMon SDP предлага и услуги за обединяване чрез SAML и OpenID. По този начин функционира и като решение за управление на достъп до идентичностите. Тъй като цялата комуникация се осъществява през клиентския браузър, не е необходима връзка между облачната услуга и вътрешните системи. Това означава, че решението предоставя Single Sign-On не само за облачни приложения и за наличните вътрешни ресурси. Предимства на MacMon SDP са
То е цялостно и едно решение за достъп до всички корпоративни ресурси. Интегрира се в рамките на минути и предоставя интуитивно ежедневно управление. Предлага се в as a Service модел, благодарение на което не се изисква поддръжка от страна на клиента. Изключително гъвкаво и мащабируемо решение, за да пасне на всякакъв тип клиенти. Позволява интеграция с множество решения и продукти, без значение от вендора. Сертифицирано решение по ISO 27001, което подпомага различни регулаторни рамки. Разполага с изключителна поддръжка, както и се лицензира на база на потребител, а не на клиент. MacMoon разполагат и с партньорска програма. Разполагат с сайт, където могат да се регистрират сделките, което добавя ценова защита и дава по-добри ценови условия при поискване на оферти. Първоначалната регистрация на портала или при последваща сделка се извършва с наше съдействие, като на партньорския портал могат да се намерят множество материали за решение, както и информация за новите апдейти на решенията на MacMoon. За партньорите са обособени 3 нива в зависимост от постигнатите сертификати и финансови резултати, като нивата са Silver, Gold и Platinum. Така, благодаря за вниманието. Ако има някакви въпроси, сега е момент. Благодаря ви.